Това когато... холандски бойки. Да. Това малко преди да се роди, Коко ги донесе от Холандия. Не Коко, ами всъщност даже Глори. Колко му е? И чукането, ако му ги дадеш, той ще... Май не може да ги свали. Не може. Май иска да ги маха. сваля, не може. Той иска да ги разгледа сега. Браво. Сега по сата ще ги спробва и край. Не е за яд. Търси. Много харесва. Лищата са ми да падат. Виж, там на компютъра има отворена една снимка, когато е новороден, съм му го сложила на кръчето това. Ти Оттам се присетих, че той сега вече сигурно почти му стават. И така може да прави с кръчета. Къде го измислиха това? То е такова. Да, но са... Ох! Как се казваха? 19 номер. Те са от таман по мярка, а? Еми има още един номер да му пораснат.